толкова се шокирах, че се обърнах и тичах. Ама бягах, стигаме. Диди, вика, не, ако това парче го пуснете, аз напускам. Да, ще го вкараме. Вика, тук има едно предаване за алтернативна музика във вторник от 2 часа през нощта. Срещаме един пеликан, 1,20 м висок, там до централна гара, казвам, момче, искаш ли секс? Аз... Да. Братле, ние записваме парчето, снимаме клип. Кое? Бай Мангал. Ага, да. Тоест, първото парче е записано... Аз я знам тази, ми я разказа. Тега е? Е, нищо ти е хубаво. Да, сега ще разкажем с другите. Снимаме клипа ние, Горди, и така знаем, че това нещо предстои да бъде брутален хит и чакаме, дет се вика. Те живееха двамата на Централна гара, естествено, къде да живеят. Всеки ден, супер, регулярно, ден като, на Централна. Да, като бизнесмени ние се виждаме и работиме върху този проект супер целенасочено. Всяка една секунда се изцежда и се бачка по проекта, както правят всички бизнесмени. Мени, които правят бизнес. Аз отивам сутрин 9 часа в тяхната квартира на Централна гара, срещам един пеликан 1,20 м висок там до Централна гара, казвам, момче, искаш ли секс? Аз подминавам този феномен и продължавам да работя целенасочено върху нашия проект Брат и Магасарян. Да. И когато ние сме готови, вече всичко е наред. Дет се вика, имаме име, имаме мустаци, облекло, имаме да. Ланци, които сме закупили. Не го синджира от Кенеф. Да, но общо стойност 3 лева. Тогава беше много ефтино златото. Сега е много скъпо. И аз съм работил дълги години в радията. Бях продуцент на няколко радиопредавания в различни радия и така имах канапе. Имах канапе. Да, да. На кафяво канапе, да. Ще го правим на зъмбе. Имаш така песен. Да. И викам, това парче ще го пусна с засилка по радията и ще го да смучат веднага, дет се вика. И тръгвам аз по радията със самочувствието, че ние имаме едно велико парче и сега ще го изстрелям и стане страшно. И почвам. Първото радио, в което отидох, беше Националното радио. Много добре си спомням. Там се виждам с една приятелка. Кой се вълнува толкова за Националното радио? Аз се вълнувам. Кой? БНР Рус. Нищо не виждам. Браво. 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 Аре, много шум за БНР. Това е странно, запознава си. Води, само извинете, Води, ако ме рисуваш, без очилата, бъде. Моля те, без очилата. Вече са факт. Вече са факт. Обаче изглеждат по-добре, отколкото на живо. Силви, кажи как го бъдна това в радията. Как попуснахте в радията? И отивам първо в Националното радио при близка моя приятелка и казвам, абе, тук направихме едно много яко парче, ние направихме група, брат и Магасарян. Би ли го чула? Ма кое радио това? Къде? Кое е това? Националното радио. БНР, да. Изпуснах, извинявам. Тя го чува и вика, абе, това парче е много яко. Супер. И аз викам, супер, може да го вкараме в релиза на радиото? И тя вика, да, ще го вкараме. Вика, тук има едно предаване за алтернативна музика във вторник от 2 часа през нощта. Вика, ще го пуснем един път. Но би разкорсно, би разкорсно. Викаме, бе, как ще го пуснем един път? Аз ти говоря да го пуснем да се върти, нали? Не. Това с Магасарян и Бай Мангал, вика, няма стане. Вика, ще стане голема грешка. Вика, ще ни изкъртат. Цензор. Както и да е, ние пихме по едно кафе, горчиво. Горчиво. И аз си тръгнах. С теб ще пия. И викам, бе, добре, сега Националното радио, кое го слуша, нали? Минавам на следващите радиа и почвам радиа, в които съм работил, нали? Дарик радио, Радио Експрес имаше тогава, Радио Витоша и така нататък. Но са и навсякъде. Греда жестока, брат, че никой не иска да го пусне. И се виждам с момчета и викам, пичове, тотален неуспех. Дайте да записваме Терореро, тук заради... А имате ли клип?
Клип на Байлан. Имахме клип, да, имахме клип. Да. Това с говорихме с жената на Захари Бахаров. Как се казваше това момиче? Диди в България. Чакай, това беше по-късно. По-късно беше. Говорихме с нея, викам, Диди, тук това парче да го пуснем в топ, българския топ 100. С Косио Марко, Бог да го прости, с него се срещнахме. Той вика, да, ще го пуснем, няма проблем. Диди вика, не, ако това парче го пуснете, аз напускам. И аз викам, дръж, Диди, не се грижи за нас, да не напусне момичето, че ще стане страшно. И града от всякъде. Викам, пичове, дете, записваме Терорера, защото с това парче няма да стане заради заигравката с Мангал, нали? Да. И писахме го, бегало парчето, ние... лято, аз отивам на море и... Ма преди да отиде за море, всъщност ние решаваме така и така, най-ма го пуснат, то тогава... Абе, имаше ли записахме това време? Бе? Не. Имаше едно... Не, V-Box. Нямаше V-Box и излезе много... Да, ние сме снимали клип, който клип на Баймангал ни струваше по-много и до днес точно 204 лева. Yeah. Защото всичко тия не ни взеха пари Юли Вергов и Иван, Господ здраве да им дава, и поне са и приятели. И... Но ние им взехме на тях. Но ние им взеха пари. За да участвам в клипа. И няма какво да правим, викам, аз ще го качим в интернет. И кач... да, качи да го довърши. Жоро да, го качи. Жоро. Да довърши само историката и го качваме в DataBG. Да. Силви отида на море, както тръгна да казва. И аз отивам в един, в къщи беше спрял тока, вероятно, защото те го бях платил. Те така го правят. И аз отивам в един интернет клуб да си отворя пощата. Всичко е като по учебник, не си плащаме тока. Да, затрябва. И отивам в един интернет клуб, който беше там на Милин камък, много близо. Да. И той такъв леко като коридор. Да. С компютри от ляво от дясно. Матрицата. Да, още матрица, като влизаш, да, още като влизаш, там е, как се казва, този дето... Шефчето. Шеф е. Администратор. Абе, администратор. Шефчето. И аз влизам вътре, гледам на бюрото, няма никой. И няма никой на бюрото и гледам в дъното на клуба, са събрали около 15 човека на един компютър. Да. И нещо става там, нещо въодушевено слушат. И аз тръгвам натам, за да питам кой е шефа, да ме пусне един компютър да си свърши работа. И приближавайки хора, тук филма започва да става като на забавен каданс. Аз приближавам и започвам да чувам нещо, което ми се струва, че ми е познато. Правиш още 2-3 крачки и аз започвам да разпознавам, че това е Баймангал, нашето парче. Да. И почвам да чувам тия, гледай сега какво става, гледай какво става, и един хилеш едно нещо, върни. Знаете ли какво направих? Толкова се шокирах, че се обърнах и тичах, ама бягах. Стигаме! Само, защото не бях подготвен. А ако тия случайно се обърнат и някой ме познае, който няма как да стане, защото какво ще ме познае този вид. Те 4 години никой не разбра. Обаче съм тичал като изоглавен и тичам и по-нора си викам, е, бас якото. Нали? Да. Набирам Силви и му викам, Силви, и той вика, не, чакай да ти кажа. Тука съм на морето и от всяка кола се чува Баймангал. Аре, бе! И ние запуснахме го в DataBG и се оказа, че за 24 часа събудихме национално известни. Защото това гърмеше... Още тогава разбрахме, че традиционните медии ще умрат, а интернет ще ги превземе. Ние бяхме изпуснати в интернет, а за първи път аз го чух. Отвързаха ги! Отвързаха кони. Само да кажа, че още 24 часа по-късно получихме първото предложение от музикален продуцент. Айде, кой? Да. Митко Пайнер. Не. Чичо Митко! Не беше друг стожер на българското процентство, Наско Янков, Господ здраве да му даде, и той от Перник. Наско Но починал, не се съгласихме при Наско Янков. Наско е починал? Той починал ли? Наско починал ли? Не бе, не е починал. Господи! Аз не чух, не е тази.
Господ здраве да му дава, казах. Ага, ага. И ви, какво му казахте? Е, нищо, просто той беше чертал планове на вилата за нас. Чакай, чакай, чакай. Всички рано или късно, трябва да си почиваме, няма никакъв. Да, да. Наско си почива. Кога ползва? Малко кога ползва. Не, аз, ние сме си много добри приятели с Наско. Наско е колко. Той беше казал, всичко е перфектно, само името трябва да смениме и ще си дойде всичко на мястото и леко да убереме тази челгарийка. И ще стане перфектно. И спосна, това е като гледах филма за Куин, за Фреди Меркюри. Там е един дето ги изтърва за малко, дето му каза на тоя, не дей да пееш така, и той му каза, така ли? Пееше си както иска и знаете какво се случи с Куин, с нас подобна историята. Искаш ли така? Не, аз съм напълно съгласен. Изпуснал ви е. В смисъл, а той ви е искал да... Той искаше, обаче искаше да ни каже как да го направим. Викам, че ги е малко сега. 2007 година. Телевизия МАТ имаше някога. Да, имаше. Правяха един... Извинявай, Тото, че те прекъсна. Да. Само една скоба, запомни за МАТ. Тогава започнаха също, Господ здраве да им дава, макар че те вече телевизия нямат, малко станаха само с радио, започнаха да ни въртат по единствената телевизия, защото всички ни отказваха. Телевизия Веселина. Да, Веселина, да. Където имаше поздравителен концерт и... Имаше един период, в който там сексапилно момиче водеше поздравителния концерт и се обаждаха всеки българи, гастарбайтери, кой в Испания работи, кой откъде, да казват какво искат. И имаше един период, в който от 5 желания, които казваха хората и те ги пускаха като клипове, примерно 3-4 бяха всеки път за Баймангел. И ни склукваха от въртене и тогава другите телевизии, като ММ, като МАТ, другите казаха, явно няма да стане и почеха и те ни въртат. Между другото, сега ви гледах интервютата всичките за 19-ти правите промоции. Ходите за 19-ти век. За 19-ти. За 19-ти ходите по телевизиите, правите промоции, че имате, имате концерт в Терминал 1, нали така? Да. А на Терминал 2? Това после по-натам. Това после след Терминал 1 тичаме една на Терминал 2, когато публиката ще разбере, че сме ги измамили жестоко и затова ние сме си бъкли. Веднага след като свършиме в Младежкия дом в Монтана, заминаваме за Терминал 2. Как си измислихте да направите концерт след всичките, след цялата тази пауза, която беше 10 години? Не, по-малко. Но как, защо решихте да правите концерт в Терминал 1? Ще опитам да го разкажем половин сериозно. Айде. Всъщност истината е, че изобщо не сме го решили. Има едни хора... Не, наистина. Има едни хора, които много успешно започнаха да правят концерти на артисти от 2000-те години, към които принадлежим и ние. И в този мил клуб Терминал 1. И се обади едно момче още лятото, той е така известен в средите и каза, абе, дайте да направим един концерт, аз викам, бе, кой ще дойде да ни слуша нас, той вика, ти лут ли си, много питат хората дръбър. И се равих, аз звъннах на Силви и викам, ти имаш и какво да правиш на 19 ноември, и той вика, чакай да си помисля, ами не. Викам, на кули да звънна ли, той вика, не, не, и той няма какво да прави. И така спонтанно решихме да приемем тази покана и егона. Между другото, записа, който направих с телефона, не за да го поствам в Инстаграм после за реклама, а за да ви запиша физиономите на всичките, ако не ви видя на концерта.